Няма да позволим да пътуват хора, които не се занимават пряко с сделката. Абе, бройте един от вас заминал, но за мен е ветрилци тип бътърфлай от сандалово дърво. Ветрилци, химикалки. Да не си шефта, да носиш химикалки. Свършиха се началниците, опрели до нас. Абе, фантазии. Вие мене слушайте, аз имам нюх. Ветрилото на Мичон може да почака, но полуоската... Абе, като се заплеснат там по гейшите, къде ще им остане време да мислят за нас? Той нашенец от България, забравят приятелите. Той Петкин да му мисли. Продължавайте сеанса. Изпускаш коремните упражнения. Сега не мога. Главният ме чака. Антоне, действай. Успех, меси, Д'Антоне. Тичка, пътуване уреща. До Осака и обратно. Така не. Това бе най-интересното. Така не. И ти ли, бруте?